Здравейте YouTube, аз съм DeadBG и днес сме в един много як сервер BTX Craft. Играя в него някъде 4 дена. Той е Residence PP сервер. Можете да играете PP и Res, и което за мен е много яко. Да. Да започваме с неговото ревю. Тук има резиденция. Да отидем на спауна в начало. Напишем спаун. Ето го спауна. Има команда, с която можете да си слагате скинове. Пишете скин сет и пълно скина на знака BG. Да хапна нещо. Ето го шопа, е това надолу. Ето това е шопа. Като влезете, вие ще го разгледате по-подробно. Това тук беше Potion шопа. Сме на горния етаж, тук има почванки. Така идвате, седате и почвате да пиете почванка. Започваме с ларповете. Ларп Color. Да, ето го Ларп Color. Пише как да спишете след унитет, той може да пишете само ако сте ранг. По никакъв друг начин. Само чакайте 5 секунди да се записва клипа. Да не да стане някой файл пак. Да, записва се. LARP Enchant е на спаун, няма също да ви го показвам. Ето го LARP. Няма да излизам да ни дойде някой да ме причука. Това има някакъв... ще изляза да ви покажа къщичките. Да хапна малко ротен плеш, защото няма друго за ядене. Беден съм аз тук. Беден. И да, общо това е хомчето, няма друго. Първо, ако събиете таките, първо бутнете, можете да усклещите тук въгъл и той няма на къде да мърда. И ще е по-лесно да го убиете. И по-интересното ще има стомбрик. Объркан хом. Следващия LARP. LARP Event. Да говоря по-силно, трябва да се напомня време на време. LARP Event е... Тук се правят ивентите. Това са честите, които се чупят. И много е красив според мен е LARP Event. Не можете да излезете нататък. Има бариера, която вие смисъл тя е невидим блок и вие не я виждате. И да, следващия LARP. LARP XP. Така. Ето тук идвате и почвате плюс да биете зомбито. И печелите LARP. И печелите LARP XP, ще да кажа. Печелите XP. По-интересното е, що не мога да го убия. Убих. Лък. За мен. Ще те бия, момче. Аз не искам него да бия. Ще бия там. Там има един крипа. Плюс. Готово. Риперони. Вижте как се бият зомбите. Опи сама. Оп. Не знам всъщност така дали ги критвам. И е много интересно. Не би трябвало да ги критвам, защото той е лък и няма как да ги критнеш. Те се бият, О, броня. Вече не съм толкова беден.
О май fucking god. Това възможно не е. Издат. Тъй както и да е. Забавихме се много на LARP XP. Но да. А не на лък. И да, тук идвате и правите те. Плюс. И убивате пръстето и почвате да ядете. Маша би още едно, защото това няма да ми стигне за ядене. Аз съм много гладен. И общо за те се яде. Да ви науча как се яде. Да не да сте забравили, не че нещо. Опа. Също е LARP Info. Като дойдете тук, идвате на LARP, четете всички тия правила. Всички тия. Тук можете да разберете как се прави резиденция, а не да питате постоянно някой от екипите. И тук да разберете как се печелят пари. LARP Shop, LARP XP, LARP Food, като продавате айтеми. LARP, следващия LARP. И петлетка. Само да погледна пак клипа. Докато идем там. Motherfucker. Това ще ми напълни диска. Както и да. Тук може да си правите 1 въз 1 или 2 въз 1 или 3 въз 1 или 10 въз 1 или 50 въз 50. Както и да е. По-интересното е защо там можеш да се качиш, а тук не можеш. Не мога да го разбера това, честно да си кажа. Както и да е. LARP, бум, кой да е LARP, какво следващия? Репара до енчанта ще дойдете, ще го видите. Реса го видяхме, шопа го видяхме, SMS ще ви покажа сега. Да, значи IP, както винаги има в описанието, и е доста предпочитаемо да цъкнете на описанието и да вземете IP, да си го сложите в Майнкрафта. Просто влезте и да разделете сервера. Може да ви изкефи, не да правите някакви заключения преди да сте го видели или нещо такова. Да, той е Ultimate, най-големия. Ето вижте какви команди има. Цената е 12 лева, можете да спрете на пауза, ако искате да ги видите по-обстойно. Ето ги китовете. Protection 4 общо взето. Фулки. Това е Hero, той е най-слабия. Ето ги командите му. Цена 4,80 за един месец е. Всички ранкови са за един месец. Да обясня нещо. Когато искате да си купите ранг, вярвате, единствено пишете, добавяте този скайп. Той ще го има в описанието. Задължително ще го има в описанието. Ще има и Facebook страницата му. Задължително идвате тук, на този скайп, пращате им, те ще ви приемат и пишете, искам да си купя ранг Hero. Те ще ви дадат код, който вие ще изпратите SMS и ще го дадете на тях, разбирате ли? А не да вярвате, някой ви казал, че той познава админа, че еди какво си, еди що си, най-накрая сте измамени никво, трябва да дадем ранг, защото сте решили, че ние сме виновни за това нещо. Чакайте малко, ви помислете за вас, смисъл. Вие го си го правите, не го правим ние. Не, то не ние, ми екипа, смисъл. Говоря в някакво такова лице, дето както и да. Просто е рано сутринта и съм станал при 20 минути. Реших да заснема този клип. Ето го и ранг си там. Това са командите. Това му е кита. Стабилен кит. Цената му е 6 лева. Той идиот ще спре да ми праща
тъпа, защото след малко ще го игнорна. И да, това са ранковете. Идем на следващия ларп, който е Survival. За да станете ютубър, ви трябва 200 абоната. Снимате клипа и пишете на btx.craft скайпа, че сте снимали клип, че сте си го качили и те ще ви отговорят почти веднага и ще ви дадат ранг. Да, това е Warp Survival. След Bedrock линията вече е PvP. Да, това искам да го видя. Доста голям портал. Не, чакай. Това не беше виждано. Два ротен флеша и не се отрових. What? Това не съм го правил никога. Хайде, пробвам с третия. Трети. What? What? What the fuck? Това е яко между другото. Това май е направен те голям малък. Или то е някаква ферма. Какво мислите? Аз не знам това ферма ли? Смисъл, не съм запознат много с ферми и така. Но предполагам, че е ферма някаква. Я дайте само да я разгледам. Да, това е някакъв вид. Да, това е пигмен ферма. Ти как? Добре, трябва да се запозна с такива неща. Това е толкова яко. Това е толкова яко. Аз просто не го знаех. Тук може... Вау, това е красота. Това не го знаех, че може да се прави в Minecraft. Чакайте, малко съм учуден тук. Може ли да отворя честа? Не може. Има резидент. И да, това общо взето. Цъкнете на описанието, вземете си IP-то и влезте в сървъра. Ако ви хареса, играйте, говорете си с мен в чата, аз ще ви отговарям веднага, ако имам възможност. Да. И ако искате да си купите ранг, пак отворете описанието, вземете скайпа и пишете, за да няма измамени хора. И да. Това беше от мен. Надявам се да ви харесва клипа. Цъкнете лайк бутон, коментирайте. И да, това беше. Чао!